В малко градче в Америка мъж отива към банка и с абсолютна увереност задига торба с пари, над $400 000 в брой. Полицията пристига за минути, но има проблем. Пред банката има десетки мъже, облечени по абсолютно същия начин. Жълти жилетки, сини тениски, каски, маски, работни очила. Всеки един от тях твърди, че е дошъл по обява за временна работа по строеж. Никой от тях не знае кой ги е наел и никой не знае кой е истинският крадец. Всъщност, това е гениален план на човек на име Антони Кури, бивш футболист, превърнал се в майстор на измамите. Ето какво прави той. Публикува фалшива обява. Търсят се строителни работници за спешна задача, 28 час. Доведете си екипировка, жълта жилетка, синя тениска, защитна маска и очила. Насрочва всички кандидати в точно същия ден и час, пред същата банка, в която ще извърши кражбата. Самият той се облича по същия начин, краде парите от буса пред банката и се измъква в хаоса. Но това не е всичко. Вместо да избяга с кола, Кури бяга към близка река. Изкача на джет, който предварително е скрил там. Планът работи. Почти. Единственият пропуск? Строителен работник, който предните дни бил в района, видял мъж да оставя джет в храстите и записал регистрационния номер. Точно това води ФБР до Антони Кури. Той е арестуван, признава вината си и е осъден на 6 години затвор. Днес Антони Кури е на свобода, изнася лекции за измами и мотивация и, разказва историята си като нещо, от което е научил урок. Това показва, че в живота не винаги този с гениалният план печели, а този, който избира правилния път. Колкото и далеч да стигнеш с измама, истината винаги намира начин да те настигне.